Просто използвам украинският начин на изговаряне на техните имена. Шанс за Преслав Йорданов. Възможност за Дюлгеров. Дали това ще бъде първото попадение? Да, Руи Педро се разпи. Старт и за Руи Педро, който продължава головата си форма. Да ви призная, нямах възможност да изгледам студиото преди началото на тази среща, но предполагам, че в фокус е бил именно Руи Педро след едно интервю, което направихме с него тук. И го направихме не за друга, защото той се разписа. Казвам, Хармаш загуби топката, Руи Педро. Арсенио, отново Руи Педро. Това изглежда много обещаващо. Подаване на дясно, изстрел на Рубен Пинто. И Рубен Пинто завърши последният. Диагоналният изстрел обаче на Рубен Пинто, макар и да направи Артур Рудко безпомощен, прелетя в страни от целта. Тук обаче късо изпълнение. Центриране в наказателното поле. Това е възможност за Динамо Киев. Циганков. Още веднъж това, което се случи. Не успя Денис Хармаш да овладее топката, след това и Циганков закъсня. Тази атака. Руи Педро. Арсенио. Центриране на Арсенио Нунеш. Шанс за Преслав Йорданов. Много хубаво бе подаването на Арсенио. Под топката обаче остана Преслав Йорданов. Пресиран, разбира се, от Домагой Вида. Нямаше чист изглед към вратата, централният нападател на ЦСКА. И макар и той да стигне Дялков. Спрян Антон Недялков. Беседин. Чудесно се справи Циганков. Това е възможност за Динамо. Боялски 1-1. Който отново към края на полувремето. Чудесно подаване на Виктор Циганков към Виталий Боялски. Много далеч и Рубен Пинто. И Николай Бодуров. От Боялски. През краката на Бодуров и в вратата зад Георги Китанов. Динамо Киев възстановява равенството. Добра ефективност от украинците. Виталий Боялски. Футболист с номер 29. Още една възможност за Динамо Киев. И съвсем скоро след това прекрасно подаване на Денис Хармаш. Зад гърба на Николай Бодуров. Не успя Бодуров да се противопостави по никакъв начин на Дерлис Гонзалес. И иначе доста нисичкият футболист с номер 25 прати топката по изключително техничен начин назад Георги Китанов. Ето как толкова хубави неща останаха в миналото и дойдоха двете разочарования отново към края на първото полувреме. Минути са тези 11, които започнаха срещата за Динамо Киев. Така всеки един от играчите на Серхий Ребров получава. То е отсъдено като нарушение. Това трябваше да бъде дуспа със сигурност, защото фаулът срещу Рафа Перес е Йорданов на стената. Евентуално да отвори позиция. Изстрел града! При този изстрел на Густаво Кулма. Резултат трябваше да бъде изразен. Всъщност има докосване на топката от Максим Ковал. Добра реакция, трябва да кажем, от стража. Поправям се веднага. Първоначално Рубен Пинто. Хубаво подаване към Антон Недялков на Рубен Пинто. Шанс за ЦСКА. Не успя обаче Антон Недялков да намери връхлитащия Милчо Ангелов. Една идея по-близо до Максим Ковал бе пратена топ. Жуниор Мораеш. Надясно, където е Морозюк. Отново подаване към Жуниор Мораеш. Изстрел с глава на Жуниор Мораеш. Много комфортно за Георги Китанов спасяване. Антонеш. Центриране към Жуниор Мораеш. Не 3-1 това, защото има флаг. Нека да видим още веднъж. От тази камера трудно ще бъдем категорични. Не, всъщност можем да бъдем категорични, защото линията на наказателното поле ни помага. Наистина, без зад гърба на отбраната на ЦСКА. Жуниор Мораеш при центрирането на Виторино Антунеш. Справедливо това попадение бе. Защото най-вероятно след това статично положение ще чуем и последния съдийски сигнал. Хубав е този удар на Пламен Гълъбов и фантастично спасяване на Максим Ковал. Страхотен удар с глава на Пламен Гълъбов. Много добре насочена бе топката. Вижте още веднъж начина, по който Гълъбов се пребори в въздуха с Серхий Рибалка.
И още едно центриране. И пак Гълъбов остави топката. ЦСК. Шимало. Десподов. Пада Кирил Десподов в наказателно 92-та минута. ЦСКА все пак има възможност да не загуби този двобой. Определено си помогна с ръце Павло Лукянчук. И това използвайте секунди. Дали това няма да бъде последния удар. Изстрел на Кирил Десподов. 2-2. ЦСКА няма да загуби този двубой. Ето го и последния